Здравейте, аз съм Ликскил и днеска ще играя на Multi-Dev Auto San Andreas. Тя е хубава игра, между другото. Това ще ми е, може би, първия клип на нея. Да, първия ще ми е. Ще играем тук с някои приятели, може би. Не знам, тия дни ще видим, ще питам някой приятел дали иска да играем тази игра. По принцип тя не е много лоша, ама обикновена GTA, малко по-готина графика и всичко тук е променено, има някакви хиперготини работи. Между другото, този мап съм го играл. Това е готин мап, обаче е много нереално. Някакъв лилав свят и някакви лампи. Сега стана черен. Да правилно не знаеш на къде да отидеш. Сега ако се прибия тук някъде, лошо става. Баси майката. Да, майна. Много го видях това. Добре, бе, как има някакви хора, където като правят нещо... Баси ме. Като направят с някакво готино нещо, майна, и всичко знаят как да го направят. Това е хипер трудно. Така. То мап не съм го играл, но прилича на един друг, който се казваше High Speed или нещо такова. Не знам. What the fuck? Добре, майна, какви са тия глупости? Стоиш си във въздуха и изведнъж са направили спаунпойнт на някакво си там чупено място, където няма хич нищо, майна. Глед, това не знаеш къде си. Баси чудото. Сега взема да пукна. Баси меката. Бе, било. Като за начало, пък и не съм играл тази игра от един месец. Така че горе-долу ме било за някакъв ташак. Тук сега ще си чупа тиквата мазна. Няма ли едно нещо, където тук нещо стане, майна? Баси чудото. Така. Като гледате готина игра, ето и го менюто. Multi-Dev Auto пише. И може да си създавате от Map Editor мапове. Това е малко трудно. Би трябвало да гледате други клипове. Venom 961 показва някои един-два клипа. Как да се направите хубав сървър на Multi-Dev Auto. Аз от него взех идеята да направя и аз един клип на Multi-Dev Auto 2. Защото няма какво да правиш. Тук сега след училище ти писне и да дойдеш си поиграеш малко. Това е. Добре, майна, какви са тия глупости тук? Това почти невъзможно. В смисъл има добри, където го минат, ама сега какво да правят тук? Стои си чеше, ама дото, майна. Бас тъпта работа. Така, след една минута ще свърши клипа, този клип ще е кратък и ще е пълна безмислица. В смисъл, за начало било, ама ще ми дадете някакви идеи, поне как да си такова, как да си, какви клипове да правя, как да процедирам и такива работи, защото аз не съм много в смисъл, не съм от добрите, не знам много как се правят клипове. Ето, измъкнах се. И така, това е клипа от мен. Ще направя още един-два клипа. Давайте в коментарите съвети какво да правя, с какви мапове да правим, тренинг мапове ли да са, или каквото там кажете. Това е от мен. Само да направя тази рампа и свърша клипа. Така, не знам какво ще се случи. Така, не се случи нищо. Goodbye.